Здравейте, мили и прекрасни хора! Аз съм пак с вас, онлайн акушерка Деси Костова. Днес искам да си поговорим за важността на това да си водим органайзер за зачеване. Създаването на нов живот е едно от най-красивите и значими пътувания в живота на двойките. За много жени и двойки пътят към родителството е изпълнен с вълнение, с надежда и понякога с предизвикателства. Независимо дали току-що започвате да се опитвате да забременеете, да си имате детенци или пък вече сте по пътя на това приключение, един безценен инструмент, който трябва да включите в ежедневната си рутина, това е органайзерът за зачеване. Сега ще ви разкажа всъщност защо органайзерът за зачеване е един толкова приятен и важен ваш спътник в това пътешествие. Разбира се, пътуването с помощта на органайзера, пътуването към родителството, често включва много фактори, които могат да повлияят на шансовете ви за зачеване. Проследяването на менструалният цикъл, наблюдаването на овулацията, методите за повишаване на вашата плодовитост, на вашата фертилност, редовния прием на лекарства или пък добавки, поддържането на вашето емоционално благополучие са всъщност едни от финните, но критични и важни компоненти в това пътуване към вашата мечта на бременност. Органайзерът за зачеване осигурява организиран и така събран, структуриран начин да проследявате всички тези важни аспекти, които съпътстват вашето приключение. Първо, проследяването на цикъла с помощта на органайзера става много лесно. Менструалният цикъл играе ключова роля за зачеването, а в органайзера за зачеване всъщност имате табличка, в която можете да си го записвате и по този начин това дава възможност да се предскаже, да се види кога са плодородните прозорци и съответно по този начин да се оптимизират шансовете ви за зачеване. С органайзера можете да проследявате и продължителността на вашите цикли, редовността им, редовността на вашата менструация, изобщо всички нередности, които могат да съпътстват пътя ви към вашата бременност, а в последствие, имайки тази информация, вие да я споделите с вашият лекар и оттам той вече да си вземе нужната за него информация. Органайзерът за зачеване може да бъде използван като метод за повишаване на вашата плодовитост, за вашата фертилност. Все повече двойки търсят методи за повишаване на фертилността. И всъщност как може да ви помогне той реално? Чрез наблюдаването на физическите признаци, физически симптоми, записвайки ги там, в такова едно специално пространство имаме за бележки, в които можете да ги записвате. Вие може да наблюдавате какви са промените във вашия организъм. Промените а именно кои показатели наблюдаване. Промени в цервикална слuz, промени на базалната температура. Съответно се засича с кой ден от цикъла е това и на базата на тази информация може наистина да се види кога е най-подходящият момент за забременяването и кога са най-плодородните дни. Третият начин, по който ви помага, това е, че чрез него може да следите приема на вашите лекарства и добавки. В случая, когато има нужда от лекарства, от лекар са ви предписани или пък някакви добавки, които приемате за подобряване на плодовитостта, органайзера за зачеване ви помага да си ги записвате стриктно, да ги следите, да не пропускате приеми, защото по този начин се нарушава общата химия в организма и това намалява вашите шансове за зачеване.
той става един такъв като дневник, в който можете да си записвате подобрения, неразположености, странични действия някакви, които във времето може да наблюдавате като тенденция. Четвърти начин, по който ви помага, това е емоционална подкрепа. Емоционалната тежест на времето, в което се опитвате да забременеете, може да бъде наистина тягостна и значителна и понякога това пътуване е изпълнено с много очаквания и разочарования. Органайзера за зачеване може да ви служи като дневник, в който да изразявате своите чувства, да описвате вашите състояния, да проследявате в последствие емоционалните си възходи и падения и по този начин да си изготвяте такива стратегии, които да ви помагат, когато забележите, че започвате да се сривате емоционално. Пети начин, по който ви помага органайзера за зачеване е в комуникацията и планирането. За двойките, които са подложени на лечение и интервенции за плодовител, органайзера за зачеване е ефективният инструмент, метод, по който вие заводите ефективна комуникация. Това е един споделен ресурс, където двамата партньори могат да записват информацията, да споделят цели, да обсъждат различни планове, така да наблюдават как се променят нещата. В заключение, това, което искам да кажа е, че реално, когато се стремим да заченем, един от важните детайли е организацията. И органайзерът за зачеване не е просто един бележник, е всъщност един мощен инструмент, който може значително да подобри шансовете ви за успех и да помогне вие да проследите стриктно своя цикъл, методите за увеличаване на фертилността си, приема на лекарствата да нямате пропуски, емоционалния си комфорт, емоционалното си благополучие и ефективната комуникация с вашия партньор, разбира се. Така че ако ви предстоят опити за зачеване или вече пък правите такива, или сте пък в инвитро процедура, помислете си да включите органайзерът за зачеване във вашата дневна рутина. Това може всъщност да е липсващото звено, липсващото парче, което да ви доближи с още една стъпка по-близо до радостта от родителството. Предлагайки не само организация, но и надежда и подкрепа по вашият път. За още съвети и полезна информация, свързана с женското здраве, зачеването, леката бременност и по-здрави дечица, последвайте ме, ваша онлайн акушерка Деси Костова. Чао!